Любопитни приятели, радвам се да ви посрещна в Коледни мисли в Буркан. Аз съм Йоана и днес имам честта да си говоря с децата от втори клас, които знаят много за коледните тайни. Представете се на нашите зрители. Аз съм Александър Стефанов Колев от втори В клас. Аз съм Христо Стоев от втори Г клас. Аз съм Таня Белчева от втори Б клас. Аз съм Мартина Стойнова от втори А клас. Добре, как се чувствате при нас? Добре. Хайде сега да изтеглите въпрос от нашия коледен буркан. Ако имаше вълшебен снежен бутон, какво би направил с него? Да създаде снежни човеци. Ако дядо Коледа изпусне шейната, кой мислиш, че ще я хване? Еленът или елфът? Еленът. Какво ли правят елфите, когато дядо Коледа ги остави сами в работилницата? Може би правят подаръци тайно. Добре, а защо мислите така? Да може да изненадат дядо Коледа. Според мен, защото да си свършат работата. Ако можеш да си пожелаеш едно коледно желание, което да се сбъдне веднага, какво щеше да бъде то? Да имам здраве. Защо? Защото през годината да не съм болен, а да съм здрав и да съм по-весел. Добре. Но пък аз мисля в питката да ми се падне паричката, за да може да съм жив, здрав, късмет да имам и щастие. Ще си пожелая да сме здрави и щастливи. Така. Да сме щастливи и да не играем. Ако дядо Коледа реши да си вземе ден почивка, кой би го заменил? Елен, елф или снежен човек? Елф. Аз мисля, защото елфите като гледат дядо Коледа, знаят какво дядо Коледа казва да прави. Според мен най-трудното при дядо Коледа е, че трябва да яде само бисквити и мляко, защото и после ще му стане тежко. Според мен най-трудното е, защото дядо Коледа всяка година на първи вечер ходи из всички къщи на много държави и в много градове. Какво ли е първото нещо, което дядо Коледа прави, когато се събудим? Според мен първото нещо, което трябва да направи е да си облече дрехите и да започне да заповядва на елфите да правят играчки. Според мен най-трудното е, че трябва да им казва да правят подаръци, защото иначе няма да имат подаръци децата и ще се разстроят. Първото нещо, което дядо Коледа трябва да направи, е да се облече дрехите и да отиде да види дали елфите си вършат работата. Ако снежинките бяха монети, какво щеше да си купиш с тях? Аз, например, ще да купя една голяма питка за Коледа, една елка и да купя шапка и шал, за да може да се направя снежен човек от останалия сняг. Аз щеше да си купя книга да мога да стана по-умен за Коледа. Аз щях да си купя книга, за да стана по-умна и книга за рисуване, защото обичам да рисувам. Аз щях да си купя кукла, защото аз много обичам кукли. Коя е любимата закуска на елфите в работилницата?
Според мен най-любимата ми закуска ще някакви сладки. Защо така мислиш? Ами защото почти си приличат като дядо Коледа, само че са по-дребнички и нямат брада. И корабийки. Аз мисля корабийки и бисквитки. Аз мисля, че те много обичат да си хапват бисквити, кораби и мляко да си пиват понякога. Какво би станало, ако всички подаръци започнат да говорят? И според мен ще почнат да разпитват много неща, мелфите и ще ги... и дядо Коледа най-вече ще ги разпитват. Подаръците, ако бяха говорили, ние щеше да се очудим. Подаръците, ако бяха говорили, щяха да стане бъркотия. Ако подаръците говориха, сами щяха да си избират при кой да отидат. Вече при нас са и децата от 4-ти клас и са готови да отговарят на нашите въпроси от Коледния буркан. Здравейте, добър ден! Сега първо искам да се представите на нашите зрители. Аз съм Никол. Аз съм Петър. Аз съм Елица. Аз съм Костадин. Ако можеш да станеш невидим само за Коледа, какво щеше да направиш? Щях да отида в магазин да си взема нещо безплатно. Аз щях да отида да не ходя на училище. Аз щях да се скрия вкъщи и да гледам дядо Коледа как идва. Аз щях да подаря подаръци на хора, дето нямат. Ако лохите имаха домашна работа, каква щеше да бъде тя? Според мен трябва тази домашна работа да е по математика. Защо? Защото харесвам математика. Добре. Според мен тяхната домашна работа щеше да се грижат за елените и да им понасят храна. Според мен тяхната домашна работа ще бъде да помагат на нашите домашни любими. Коя е най-смешната коледна грешка, която би могъл да направи дядо Коледа? Според мен най-смешната коледна смешка може да обърка подаръците на дете с друго. Според мен да пропусне да даде на дете подарък. Според мен да забрави да даде подаръка, а да изяде само бисквитите и мляко. И да изпие мляко. Ако дядо Коледа имаше любима игра, каква ли е тя? Може би да храни елени на ферма, може би. Според мен на любимата му игра щеше да играе в футбол и да се забавлява. Според мен любимата му игра ще е баскетбол или волейбол. Според мен любимата му игра ще е да играе "Не се сърди, човече". Ако дядо Коледа изпусне шейната, кой мислиш, че ще я хване? Еленът или елфът? Според мен елфът ще я хване. Според мен шейната ще хване еленът, защото той е по-близо. Как би реагирал, ако една снежинка кацне на носа ти и започне да ти дава съвети? Аз бих реагирала учудена, защото снежинката ще ми дава съвети и ще е много малка. Как би звучало, ако снежен човек пее коледна песен на Стинко? Звучава наистина така. Според мен би звучало Според мен би звучало... Според мен би звучало като Ако имахме еленски спортове, какъв спорт
бъде Рудолф. Според мен най-добре ще играе футбол. Според мен най-добре ще играе тенис, защото ще може да удря с краката си. Според мен би играл волейбол. Добре, благодарим ви. Ho, ho, ho! Merry Christmas!